висок, още 1 метър нагоре, по-да слезе. Да. Двамата. Дай бе! Дай двамата да стои там, чака! Еба! Ето по-хубаво висок се опърните. Аз да му обяснявам, ама то маймуна, виждал ли си? Бърдай го. Ела сега от тука и ще го вземам към тук. Айде, Този човек ръководи бизнес в Америка. Еми той брат страната на неограничените възможности. Точно ме менеджер. Дай! Дай вижте! Ето ви играта! Дай! Ау! Та няма го оцелят. Момчета още 10 пъти го направи. Ама се пукна! Чух? Още 10 пъти ще... Айде! Дай пак! Кой ще го носи? Айде бе! Държи на рамо, кой ще го носи? Да подправя. Това сега ще го вземем за подпалки или как? Раз, два, три. Машини. О! Good job! Айде! Тръгвам! Ай, позирайте сега двамата щастливи. Ай, Майкъл! С трофея. Да, ама дигнете го, да. Над главите, разбира се. Чак. Айде! Добре.